Проект "Успех" се осъществява по бюджетна линия да направим училището привлекателно за младите хора. Оперативна програма за развитие на човешките ресурси. Проектът предоставя финансиране на извънкласни дейности с цел създаване на условия за осмисляне на свободното време на учениците. Учениците имат необходимост от знания извън задължителното учебно време, в което да заявят своите способности и интереси в различни области на науката, изкуствата и спорта в една неформална среда. В тази среда учениците срещат разбиране и подкрепа. Извънкласните и извънучилищните дейности дават възможност в значителна степен да се развие неформалното общуване между учителя, учениците и родителите. Избрахме направление дигитални компетентности като една от 8-те ключови, дефинирани от Европейската комисия. Познанията, получени в процеса на обучение и ползване на нови технологии, рефлектират върху всички умения, свързани с житейската реализация на личността и възможността и за социална интеграция. Достъпът до съвременните информационни технологии на учениците е неразделна част от достъпа до образование. Електронизацията на учебния процес е неотменим елемент на модерното училище. Навлизането на информационните технологии в училище оптимизира процеса на обучение и повишава неговата ефективност. Целите, които си поставихме: насърчаване и подкрепяне развитието на творческият и иновационен потенциал на всеки ученик от първия клас и формиране на дигитални компетентности, достъпни за възрастта на малкият ученик. Използване на дигитални устройства и мултимедийни технологии, обработка на информация, насърчаване и усвояване, използването на информацията и комуникационните технологии за образователни цели. Не на последно място, запознаване с историята на родния град и формиране на родолюбив дух и гражданска позиция у учениците. Използването на информационните технологии е мощен инструмент, който засилва познавателната активност на малкият ученик чрез преработване на информация, търсене на знание и критично мислене. Темите, които разгледахме до момента: откъде произлиза името на града, минало, настояще, исторически паметници в град Самоков, запознаване с исторически обекти, събиране на снимков материал, да научим повече за голямата чешма и чадър чешма. Скицирахме обектите и след това направихме нашите компютърни рисунки. Събрахме текстов и снимков материал с проучвателно-изследователски характер за паметника на отец Паисий и читалище паметник отец Паисий. В компютърния кабинет обработихме събраните материали. Създавахме текстов документ и компютърни рисунки. Наред със сериозната работа, намерихме време и за игра, и забавления. Направихме снимки и с нашите GSM апарати, а в минутките на отдих прехвърляхме снимки и музикални файлове, играехме и се забавлявахме. Станахме по-сплотени, по-единни и по-добри приятели. Успявахме заедно, чрез проект "Успех". Времето отвежда 20 век, далече от света. Слънчев лъч с вяра и надежда, с любов целува нежно майката земя. Ден след ден чуй на път ни викат, 21 век с усмивка на дете.
първи век. Звезден кораб бъдното отлита, пътници са бъдещи поети и летци. Зло и мрак тъй далеч се скитат в един забравен от Бога свят. Слънцето, земята и луната, пясъкът, морето и цветята, всичкото е нужно на децата, за да растат в игри и смях. 21 век, 21 век. Бог да бди над бъдните години, Бог да пази детските усмивки и мечти. Небесата нека да са сини, чисти и дълбоки като детските очи. Бог да бди над бъдните години, Бог да пази детските усмивки и мечти. Небесата нека да са сини, чисти и дълбоки